Ето как се справяме с проблемите в самолета. Епизод 4. It feels good to relax on the plane. Хубаво е човек да се отпусне в самолета. I love you, baby. I can't live without you. Обичам те, бейби. Не мога да живея без теб. You are my angel tonight. Ти си моят ангел тази вечер. Excuse me, I'm trying to sleep. Извинете, опитвам се да спя. Oh, I'm really sorry. I didn't realize I was singing out loud. О, наистина съжалявам. Не осъзнах, че пея на глас. It's okay. I just need a little quiet. Всичко е наред. Просто ми трябва малко тишина. This song is so emotional. Тази песен е толкова емоционална. I can see that. Виждам.